Здравейте, аз съм Британ Юнкер, продуктов менеджер за HDD, тук в Ditch Witch. И днес с радост ви представям нашата най-нова разработка – JT21. С 21 000 паунда сила на обратно изтегляне, 20 000 паунда сила на натиск и 2250 фут-паунда въртящ момент, JT21 е най-мощната сондажна машина в своя клас. Тя се отличава с подобрена стабилност, както и с водещи на пазара скорост на каретката и ротационна мощност. Запазихме анкерната система от модела JT24, която е доказана и издръжлива, но добавихме система с маншонен контейнер за нанасяне на смазка за резби, BEOS Style, която минимизира разхода и отпадъците. Модернизирахме помпата за сондажен флуид с помпа с по-голям работен обем, каквато се използва при JT24, като тя работи при по-ниски обороти в минута, RPM, за да постигне максимален дебит от 35 галона в минута, което води до по-голяма дълготрайност на помпата и на бързо износващите се части. С подобрената операторска станция осигурява най-доброто потребителско изживяване в индустрията. Двойните интегрирани 5-инчови сензорни екрани използват същия софтуер, който се използва и при други сондажни машини от продуктовата линия на Ditch Witch HDD. Двойни джойстици с мултирежимни функции, позволяващи минимално обучение при работа с различни сонди от платформата на Ditch Witch и възможност за лесно превключване между управления Ditch Witch, American Augers и конкурентни управления. Чрез Orange Intel ще можете да се възползвате от усъвършенстваната телематична система, която предоставя данни за работата на машината, давайки ви нужните прозрения за бързи информирани решения, водещи до по-добро управление на обекта и възвръщаемост на инвестицията. Гледката от седалката на оператора към надежния преден ключ с пружинно центриране дава отлична видимост към съединяването на щангите, гарантирайки успешно завиване и развиване. Машината използва същите задни стабилизатори и рамки на веригите, като предшественика си JT20, а също и същия двигател – Deutz с 74,5 конски сили, отговарящ на стандарт Stage 5. Ефективната хидравлична система, използваща компоненти от JT24 и директно задвижван мотор, осигурява до 41% повече мощност в сондажа от предшественика JT20. Сега при 215 фута в минута JT21 има най-бързата скорост на каретката в класа си. Оборудвана с виртуално подпомогнато завиване, завиването на щангата е софтуерно управлявано без механичен поплавачен датчик, което предотвратява повреда на резбата и удължава живота на сондажната щанга. С капацитет за 400 фута щанга и подвижна кутия за щанги, JT21 е проектирана да използва щанги PowerPipe HD, Forged HD и Forged HDX. Доказаната система за хоризонтално зареждане на щанги, използвана при по-голямата част от HDD линията на Ditch Witch, гарантира ефективност и работно време на обекта. Надградихме машината и с функцията за добавяне на щанга тип JT24, която осигурява лесно боравене с щангите при нужда от допълнителна. Ако се интересувате от сонда, която е мощна, ефективна и иновативна, то JT21 е за вас. За повече информация се свържете с най-близкия дилър на Ditch Witch.